Поръчката може да ви донесе вълнуваща ваканция в Италия или Франция. Добре дошли в часът на любовта по BTV. Днес ще ви разкажа историята на един мъж, който след 8-месечна раздяла продължава да вярва в щастливия край на своята любовна приказка. След това ще ви покажем как едно момиченце ще се опита да събере своите родители след 13 годишна раздяла. Вие сте с море от любов. Благодаря ви, че сме заедно. За начало ще ви разкажа историята на Боян и Мартина от София. Той е на 22 години и работи като шофьор. Тя е на 21 и работи като продавачка в магазин за паркети, като в същото време е студентка в УНСС, специалност финанси. След 2-годишна връзка, изпъстрена с поредица от раздели и опити за възстановяване на отношенията им, 8 месеца след окончателния разрив, Боян продължава да таи надежди за съвместното им бъдеще. Ще надделее ли оптимизмът на Боян над реализма на неговата любима Мартина, ще разберем след малко. Запознайте се сега за начало с Боян. Боян, ти и Мартина сте разделени от колко време? От 8 месеца и 15 дена. Това е страшно дълго време. Какво ти дава надежда, че все още има шанс да се съберете? Чуваме се понякога, виждаме се, търся я аз, защото чувствам се още, че я обичам и искам да съм с нея. Защо се разделихте? Какво се случи? От една страна повечето аз съм виновен, защото правех много неща, които не трябваше да правя. Много лоши, т.е. грешки много съм направил към нея и думи, които не трябваше да я казвам. Чужди хора, просто роднини, приятели, казаха, че тя не е за мен. Тя е малко такъв човек, по-мълчалив и не е общителен толкова, колкото аз. И някои хора викат, защо мълчи? И викам, защото си е такава. Не е толкова общителна. И затова. Брат ми малко не харесва такива хора и викат, тя какво е, нещо се нацупя, нали? Викам, не, тя си е такава, просто по-мълчалива. Но ти си я обичаш такава, каквато е. Да. Да се върнем на грешките, които си допускал. Каза, че си я обиждал. Какви квалификации си употребявал спрямо нея? Понякога с моето присъствие досаждам, защото ние всеки ден се виждахме. Значи от май месец, като тръгнахме, всеки ден аз от обеля, след работа заминавах при нея в Старо село в Банкя и след това пак се прибирахме вечерта. Като мина май месец, вече по-близки си станахме, преспивах понякога в тях и тя ми каза, че я задушава с моето присъствие постоянно. А от своя страна ти имаше нужда да бъдете заедно непрекъснато и това е създавало конфликти. Да, аз исках. И постоянно исках да й помагам за нещо, което тя вика, аз искам сама да се справям. И защото аз го исках и се дразна и се караме за такива работи просто. И затова бяхме се разделили за няколко дена. И просто аз не издържах и пак я потърсих и казах, да се видиме, да тръгнем пак, И тръгнахте пак. И колко време мина до окончателната ви раздяла? След като тръгнахте пак? Доста време, няколко месеца. Няколко месеца. Да. Не ти ли се струва, че тя вече веднъж ти е дала втори шанс и сега вече ще я насилиш да се върне отново при теб? Тя доста шансове ми е дала, просто. Смяташ ли, че още те обича? Да, мисля, че още ме обича, защото ме потърси преди няколко седмици, ме потърси и мисля, че още ме обича. Какво ти каза, като те потърси преди няколко седмици? Тя ми го написа на СМС, който аз не съм чул и ми се обади след това. Вечерта беше късно,
към 2 часа и ме пита, защо не ми отговори на СМС. Той пише, искам те. Нещо такова беше. И тя ме пита дали ще дойда при нея в дискотеката. Аз си казах, че няма да отида. Защо? Защо реагира така? Не знам защо. Просто искаше ми се, ама този път исках да не отида просто. Напук. Да, напук просто. Да я накажеш. Защото тя е взела решението да се разделите. Да, тя каза, че до тук и това е. Аз не исках да се разделям още тогава и казах, че не искам, нали, се променят нещата, но каза и отсече просто и... Поставяш ни много трудна задача. След 8 месеца раздяла на фона на 2-годишна връзка да се опитаме да ви съберем. Обещавам ти да направим всичко възможно, но нещата зависят от посланието, с което ще ни въоръжиш. Нека посрещнем сега в студиото на Море от любов Боян. Мило, че идваш с цветя. Виждам, че идваш с букети за Мартина. Да. Ти си голям оптимист. Да. Непоправим оптимист. Колко време след като се разделихте, така започна да чувстваш липсата и започна да те измъчва усещането, че не можеш да живееш без нея? Като минаха месец и нещо. Защо ти трябваше това време? Какво се случи в това време? Да премисля дани работи, които съм правил и вършил. И просто да разбера каква е била грешката ми. И какви изводи си направи в този месец? Че трябва да се променя малко и просто по по-различен начин да съм. Добре, аз се надявам да откриеш така някакви новини в разговора, който проведохме с Мартина. Ето как изненадахме и какво ни разказа тя. Мартина работи като продавачка в магазин за ламиниран паркет на столичния булевард Братя Бъкстон. Току-що паркирахме пред работното й място, за да изненадаме сега с новината, че е героиня в Море от любов. Добър ден! Мартина? Вие ли сте Мартина? Много ми е приятно да се запознаем. Вие сте героиня в Море от любов. Има начин да затворим за 3 минути, за да чуете едно послание, което ви носи. Чудесно. Мерси много. Мартина, ето кой и с какво ни изпраща при теб. Здравей, Марти. Искам да ти кажа, че много сгреших, защото слушах роднини, приятели, брат ми особено, който говореше срещу теб и ме настройваха срещу теб, но само аз те познавам какъв човек си и искам да съм с теб, защото ужасно ми липсваш, обичам те много и просто харесвам те такава каквато си. И искам да продължиме живота от тук насетне по нов начин и да се обичаме, както се обичахме преди. И ще чакам в студиото в Море от любов. Това ли очакваше, Марти? Да, бях сигурна. Беше сигурна. Макар че сте разделени от 8 месеца. Да. Това е страшно дълго време. Да. Как ти се отразява вашата раздяла? Опитвам се да продължа. Опитваш се да продължиш, Да. Това издава усилия на волята обаче. Трудно ти е. Да, много бяхме близки. Знаеш ли колко му липсваш? Не знам. Той липсва ли ти поне малко? Да, няма как да е по друг начин. А защо не опитате пак? Няма смисъл. Ние сме опитвали много пъти.
Винаги финал е един и същи. Защо? Винаги се намесват някакви други хора, някакви други неща и... Не знам. Той си е дал сметка, че е бил под влиянието на свои близки, които по един или друг начин са изразили негативизъм спрямо теб и той се е поддал, но сега ужасно съжалява. Много сме говорили за това. Той те обича такава каквато си, разбираш ли? Той те обича и страда без теб. Не знам, не съм сигурна въобще за тези неща. Много е сложно. Къде сгреши той? Той каза, че е допуснал много грешки и така поема изцяло вината за вашата раздяла. Нямам нещо конкретно. Това, примерно, много влияе, че наистина слушаше някакви други хора, които нямат нищо общо и не би трябвало да влияят въобще в нашите отношения. Не знам. Преди няколко седмици си му звъннала посред нощ. След един SMS искам те. Значи продължаваш да мислиш за него. Няма как да е по друг начин. Трябва да се преживяват тия неща. Не знам. При положение, че не се получава толкова пъти, няма смисъл да се опитва отново и пак да е същия финал. Може пък този път да е различно. Всеки път тръгвам с тая нагласа, че може този път да е различно, накрая пак е същото. И всеки път едно и също. Да, Какво? абсолютно. Какво е то? Почваме да се караме за някакви глупости. Не знам. Избухвате. Да. Не се получава, няма... Не знам, не ни се получава. Виж колко е хубав и как те гледа в очите през цялото време. Гледам, да. Нали? Направи ли ти впечатление? Как не си отмести погледа от камерата нито за секунда, просто като че ли искаше да ти изпие с поглед? говори в очите. Обещай ми да си отговориш на един единствен въпрос. Обичам ли го все още? И ако го обичаш, да дойдеш в студиото на Море от любов. Моля те.